não dava voz. Toda isso. Roda grada. Loja. Teba. Viva. Dime ne loja. Os vieram o rogava. Loja. As casas. Dime de um gol. Angelo. Gosto do gelo. Тебе само вярата ли те крепи? Вярата ли те пази? Само вярата. Само вярата. А човеците? И човеците различни са. Вярни и лоши. Гледаю човечки образ носа, зверски мисли. А пък гледа жаба. Много хубаво човек. Хубаво мисли. Какво прави хората лоши? Навета. Навета. Христос ще кажа. А? Христос кажа така. Аз давам. Аз ви пустирам. Един месец гледа на Далила. Един месец. Ще не говорила. И най-близките говорила. Какво тебе те боли най-много? От своите. От всички. Така ли си прекарваме живота сам сами, без близки хора, наистина близки около нас? Не, не. Без близки не може. Тя ме втене е върва. Живот. Втора лев. Третата доброта на народ. Трябва да се глупат. Едно ако не стане, всичко е вето. Зависи приятелството. Могат ли да другаруват добрия и лошия? Можат. Може добро да ще направя добро на всички. Бързо ли загубват вяра един в друг хората? Скоро. Скоро да се фатили. Е, като нямаш приятелство и като няма любов и човещина, богатството може ли да ти направи живота хубав? Не. Не може. Богатството ти е нещо. Само разболе. Като се направи, като се освети, си ти ги да браво. Народ мървеше като пчели. Пари падаха като дож. Укази извинаха. Я се радвах. Лече по лече съм извинава. От лече съм и трябва. Това съм ги на Деландия. Да и чува. Да и да зачерва. Ала да е, народ да видя влак като жилет. Требежлив като злато. Народа да раздразбита егоиц. Да не видя завидлив. Да не видя, да не видя лош. Напротив. Напротив. Напротив народа. Да видя мил. Това църква се нави с вярата. С вярата наша. На нашия труд. До обед ти гледам. До обед ти гледам. Паричи да се ожива. След дадене на късиро. Ти ги да се черка. Да даде Господ. От това да даде милост. Да даде радост. Но дойде тая гриза, да го няма. Да го няма тая лош. Задох, да не има так. Да не говорят лошо. Всичко хубаво. Сега да да черга. Постелно да се черген път. Но Бога да се зарадува. И не да зарадуваме. От Бога на път. Защо хората са лоши.
Боже за города. Сите на мен завижа за църквата. Ше ме говори, да. И най-близки да говори. Да. Вълчи и гръбители. Голем да се. Ще избавят. Не. Толкова сестичка. От душата. Не веруй. Това вече обижава и за двете години няма вече сеш. Знаете, и дойде мир. Мирът ще дойде вече. Но затова Арон да иде, не е далеко, не са. Като направите филма, турейте моите име там. Турейте го, съм говорила, за доброто на народа. Да не се досват, да не букат. Лепо бил скъп, това било. Всички си дойде на местата.